Добър вечер. Радвам се, че сме отново на линия с вас. Какво? Дайте първо обща картина. Къде е Чехия в класациите на Европа по заболеваемост, мерките и вакцинацията? Защото за България е ясно, че е на последно място. Да, здравейте. Чехия продължава да е на едно от последните места. Мисля, че някъде точно след България ситуацията продължава да е много сериозна. Ваксините текат бавно. Днес имаше така леко отпускане на мерките. Отвориха само детските магазини и позволиха така малко повече хора да се събират на открито. Но ситуацията продължава да е сериозна и лоша в Чехия, подобно на България. Обаче, за разлика от България, историята с COVID-епидемията в Чехия е и на политическо равнище, защото трябва да обясните, че правителството и президента Земан изобщо не са от една политическа кошница и има и геополитическо влияние. Затова си отидоха вече двама министри. Вие казахте всъщност първо в ефир, че е уволнен и министъра на външните работи след здравния. Да, да. Така е. Миналата седмица беше уволнен министърът на здравеопазването Ян Блатни, който много твърдо, така с юмрук по масата, отказваше да приеме руската ваксина Спутник, която през цялото време президента Земан много така твърдо иска да бъде приета тук. Но тъй като тя все още официално не е приета според европейските закони, според Европейския съюз, според според тези правила, Ян Блатни отказваше да даде своето позволение. Това е ясно, че е конкретната причина той да бъде уволнен. И днес вече е официално решението следващия след него да бъде министърът на външната политика Петричек, който също имаше ясна позиция срещу руските и китайските ваксини, както и за достояването на Дуковани, ядрената централа от страна на Росатом, руската фирма. Какво следва? Какво следва сега? Това правителствена криза, избори по време на пандемия и изобщо какво е съотношението? Така да завършим, да обясните какво е съотношението в Чехия. Проруски и антируски настроени партии. Да, ами знаете ли, интересно е, че президентът Земан, който в системата има слаба роля, де-факто има ужасно силна роля и общо мнение, че той дърпа конците, а неговите руски влияния и интереси са отдавна общо известни. Така че тук в Чехия, според мен и според всички, има едно засилващо се руско влияние, защото двата играча в правителството на отслабващия Бабиш, които ясно имаха антируски, прозападни, продемократични позиции си отидоха. Какво следва? Неяснота, хаос, отново засилващо се руско влияние, ясно утвърдено влияние на президента Земан, който така неофициално е казал, че ще защити позициите на Бабиш. Не е ясно как ще протекат изборите на есен, но Земан със сигурност ще го подкрепи. Така че Бабиш се очаква да играе по неговите правила. Това ще има много влияние. Накрая, Евгения, какво става след смъртта на Келнер? Защото това е тема, която по някакъв начин има отношение и към България. Да, ами честно казано не мога да ви кажа някакъв конкретна нова информация. Там нещата все още са твърде неясни според мен. За сега няма голям отзвук в чешките медии. Крият се следващите стъпки,